certeza que estaremos amanhã. É. Обал за остър 2, внимание, стена. Обал за остър 2, внимание, стена, 50 ляв обал. Ляв обал, 10 остър 2 дълъг. 10 остър 2 дълъг, 10, 10 обратен затворен. Обратен затворен, 50, ляв обратен затворен. Обратен затворен. Oh!
Внимание, 100, ляв лек дълъг, ляв лек дълъг, в десен обратен, много пясък, внимание, вътре, много пясък, внимание, вътре, ляв обратен, внимание, вътре, пясък, обратен, внимание, вътре, пясък, десен обратен, 3, затваря на моста, внимание, обратен, 3, затваря на моста, внимание, ляв обал. Thank you.
много пясък на разклона с внимание. Обратен, много пясък на разклона с внимание. 300. Ляв обал 3. Ляв обал 3. 50, превал. Десен обал 23. Обратен 3, затворен, много пясък на моста, внимание, 200. Десен обал дълъг, за обал 2, за обал... Десен 4 плюс дълъг с фракция.
залата в генералното класиране на рали Стари столица. Страхотно състезание, страхотна публика, страхотни пилоти. Какво да кажа, бъдете живи и здрави и продължайте се така да ни мотивирате. Благодаря ви. Аз съм с 2 години малко по-малко от него и затова съм 6-кратен вече. Искам да благодаря на организаторите за това чудесно състезание. Искам да благодаря на публика, че ни подкрепиха. Радвам се, че тук станахме отново шампиони. Искам да благодаря най-вече на този човек до мен, който през толкова години ми остана верен. Благодаря. Димитър Илиев, 20-кратен шампион на България. За мен това състезание винаги е било специално. Къде сте ви? И по стечение на обстоятелствата, най-вероятно това ще ми е последното рали. Прекарах си чудесно, винаги съм обичал да се състезавам пред шуменската публика. Точно до полети. Благодаря ви и желая на всички всичко най-добро. Дами и господа, Димитър Илиев, дано тази новина не остане верна. И така, Тодор Славов, дами и господа, трети в това състезание и победител в Балканската рали купа, а смея да кажа неофициално от мен и новия шампион на Балканите. Благодаря, искам да изкажа нашите благодарности към организатора за перфектно проведеното състезание. Щастлив съм, че след такава пауза сме по трасето и радваме тази прекрасна публика. Благодаря. Браво!